И така, Георги Марчев, заместник главен редактор на FactCheck.bg е тук при мен с поредната порция опровергаване на неверни твърдения, които се тиражира в социалните медии. Не само. Здравей, радвам се да те видя. Здравей, Лора. Днес имаме две теми. Първата е за хлебната мая, нещо, което така се е тиражирало в социалните медии. Другото е добре познатото, но подгряно отново, Chemtrails. Но първо с хлебната мая да започнем. Какво излезе като информация за тази хлебна мая? През последните седмици в Фейсбук основно, но не само, популярни публикации твърдяха, че хлебната мая води до най-разнообразни заболявания. Разбира се, във всяка такава публикация фигурира и рак. Нали? Това е най-употребяваната болест от хората, които разпространяват такъв тип твърдения, независимо дали умишлено или поради незнание. Та да, хлебната мая не води до заболяване, не може да ви разболее, подчертавам. Това е, как да кажа, част от храната на човечеството от хилядолетия и всъщност няма документирани случаи на хора така загинали от ядене на хляб. Специалистите в нашия текст, един от тях дори помоли, ако някой има такъв документиран медицински случай, да го разпространи, защото това ще бъде, нали, някакво ново чудо. Медицинско чудо. И в този, така да кажа, статус няма нищо вярно. Сега, ако детайлите, свързани с разпространяването на това невярно твърдение, може много да спекулираме дали е защото някой иска да набере популярност. Аз това се зачурих. Каква е пък причината точно хлебната мая да стане фокус? Това е най-популярната храна. Може би сред най-популярните храни е това. Най-лесно достигаш до масата от хората, защото хляб, нали, дори да го ограничаваш. Всеки консумира. Почти огромна част от хората в крайна сметка ядат хляб с мая, независимо дали домашно приготвен, дали купен. И когато разпространиш такова твърдение, ти водиш до съмнения, до страх. И тук вече какво след това целиш, мога само да изборя по принцип какви са вариантите. Единият е просто от незнание и съответно търсене на внимание, популярност. Другия е да е целенасочена част от нещо, което се подготвя отново свързано с храните. Имаше през тази година множество кампании, свързани с храните и насекомите, щурците, които били без да знаем ние в храните. Те пък се оказаха ужасно скъпи, изобщо не е стабилно да бъдат използвани в храните. Това продължава да се разпространява. В момента има кампания срещу фирма, която е продавала сладолет с насекоми, но тя го обявява като, нали, да, ясно, обозначено. Никой не е измамен, че в продукта има насекоми и се води кампания срещу нея. Та да, може би и това е нещо в тази поредица. Сега до какво ще доведе, не знаем. Може да е всякакво последствие. Може да има някой да иска да продава продукт. Случва се да има такъв тип разпространение на дезинформация. След това да продаде нещо, дето много да ни спаси от злото, което е надвиснало над нас. А може и да е просто част от тая кампания, да, за храните. Да продължим по презентацията. Има три точки като акценти, които си отбелязал, като отговор на въпроса какви са фактите. И тук е важно да ги споменем. Най-основното е тези дрожди в маята умират при 35 градуса. Колко е човешката температура? Над 35 градуса. Тоест, дори в човешкия организъм те загиват. Да, има и един друг вид. Гледам те, защото грешен слайд си пуснал за въглешните централи. Това беше предишната ни среща. Може би сме заредили стара презентация, така че... Да, колеги, скрийте го, за да може да... Даже може вие да го пуснете от апаратната, вместо Жора да ги пуска слайдовете. В момента, за да спасим положението, както се казва. Не, не сме пуснали нищо невярно, но... Не, да, това е добрата новина. Та тези дрожди в маята сгиват. Има едни, които са по-устойчиви, но те са по-устойчиви само до
40 градуса, между 35 и 40 градуса. Съответно, възможността те да влязат в организмът и да предизвикат някакви проблеми, заболявания. Да, много, да кажем, че много трудно. Нали? Медицината не казва, че е невъзможно, но казва, че това е, дето се казва, граничи да. С нулата. И в печенето на хляба температурата не е ниска. Обикновено хляба, който е купен от магазините, се пече при 200 градуса. Извинявам. На здраве. Дори в къщи човек, като си го приготвя хляба, не го пече на 40 градуса или на 35. Той го изпича на доста по-висока температура. И последното по темата, дори ако някой каже, че това е само във външната част на хляба, температурата при печене 200 градуса, вътре в при печенето също е много над 40 градуса. Дори да не е 200, пъти. Тя надвишава в пъти. Добре. 40 градуса. Бързичко да минем и през втората тема. Не е вярно, че бивш директор на ЦРУ е признал съществуването на Chemtrails. Значи много сме говорили за Chemtrails. Сега да. Какво имаме да опровергаваме? Вечна тема. С нас вечна се... тема, абсолютно, да. С нас са се свързвали сръбски колеги. Преди... Сериозно? Да, при няколко месеца в Сърбия се разпространяваше снимка от България с Chemtrails, така че темата от време на време се появява, така и сега. Този път е извадена част от реч на бившия шеф на ЦРУ Джон Бренън в надписа в TikTok и в YouTube е записано, че това е шокиращо признание за Chemtrails и че бившия шеф на ЦРУ Джон Бренън признава за химическите пръскания. Не, в тази реч той не говори за химическите пръскания, той говори за технология, теоретична технология, тя не съществува, която е за разработването на аерозолно инжектиране на стратосферата и какви са предизвикателствата в най-различни посоки, ако тя изобщо тръгне да, на практика да се произвежда. Това са фактите. Няма ЦРУ признало или бив шеф на ЦРУ признало съществуването на Chemtrails. Chemtrails са така наречените химически следи, които твърдят конспиратори и дезинформатори, че самолетите оставят след себе си, за да навредят на човечеството, впръскване на болести, на нещо, което в крайна сметка да причини лошо на нас, хората, които сме на Земята. В това няма нищо вярно. Науката и изобщо хората, които са специалисти в областта, знаят, че това е конденс, който се получава от работата на самолетите, които двигателя отделя през ауспуха на самолета пара. Тази пара, когато стигне до студения въздух на височината, на която се движи самолета, предизвиква тези следи. И когато няма вятър или атмосферните условия са по-така не толкова динамични, както казват в прогнозата за времето, тези следи остават по-дълго време. Ох, Жоро, усмихвам се, защото си помислих и си зададох въпроса, кога ли ще дойде момента, в който вече няма да обясняваме и няма да се налага да обясняваме всъщност какво представляват тези следи в небето. И изобщо редица други неверни твърдения, които очевидно има нужда в момента да бъдат опровергавани, защото достигат до невероятна като големина маса от хора. И подвеждат обществеността по различни теми. Снощи гледах видео на известния журналист Джони Харис в YouTube. Там той показа проучване, в което над 80% от американците смятат, че Земята е кръгла, което е доста ниско число. А сред по-младите участващи в проучването, 66%. Така завършваме нашия разговор. Благодаря ти. Ще те очакваме и следващата седмица, теб или някой друг колега от FactCheck.bg за пореден епизод на неверни твърдения, които да опровергаваме и да посочваме истината всъщност и фактите. Благодаря ти много. Георги Марчев от FactCheck.bg, заместник главен редактор. Изпращам те на живо от нашето студио, защото правим поглед към протеста на животновъдите, които, доколкото разбирам,
Предстои им среща разговори в Земеделското министерство. Фермери и животновъди отново излязоха на протест. Причината, припомням ви отново, не са изпълнени исканията за подобряване на финансовата ситуация в бранша. Иван Кънчев следи тяхното недоволство и сега ще ни разкаже малко повече.